Айде, моето момче. Аз не пускам мигачи, брат. Да не гаваш горил. Айде, пари, каквото искаш. Вече записвам аз само. Моя ще е пусна направо, то няма значение. Добре, бе, каквото решиш. Чакай, сега. Бачка ти много бал интернета, брат. И сега само Какво търсиш, не ми харесва. Май. големи проблеми имаш само. Малък човек, големи проблеми. Виж моя акаунт. Добре. Позиторите идвам. 68. Това е update 5 days ago. Аз в Car момента service. рекордвам екрана, тъй Да. че няма проблеми. Прави си каквото си искаш, то се Идвам вижда тук, всичко. свалям Download zip. Аз после ще го гледам. Ето, нещо Car ще Service Mine. Така. Това е Сега аз миналата имам един седмица. активен. Трябва да го изтриш все. Няма да го изтря, виж какво правя. Говори на телефона на английски. Documents, GitHub, Car Project. Идвам тук, Control 2. И readme-то го изтривам. Ей там, бате. Delete му давам. Дай ранчета и сега си първо. Ако искаш, Ако искаш ходи, хапни и после ела. Айде. виж зипа го отварям. Вътре в зипа. Ей това и това. Ще ме гледа. Бам! Дърпава сме. Що? Не сваля. Разбираш ли? Че не ги замени и двата. Там се виса. Не бе. Ей това са файловете, ей тук са ми файловете всичките. Добре, трябва да се го покажа. Искам да Да. бъде това. Аз съм те отворил, виждал. GitHub, виж, излизат те нещата. 34 changes. Така. Тук му даваш Unity тестове. Минала Unity тест. Добре. Commit files to main. Не съм там, бе, брат. Добре. Push origin му дава. Айде, дака, мисирам. И на теб. Айде. То не мога да пушим и на аргиленце, тук няма. Да. На времето по-мука си бяхме, Не върши тези моменти, че ме е още и аз вече. Това ще ме яд. И сега, идвам ти в твоя акаунт. Него е... Не, в профайл. И вече в репозиторите те излизат. Виж, Public, Update Now. Това е последната версия на проекта от миналата седмица. Така. Ей така, А той, как да го направим, за да не вижда точно кога съм го апдейтнал? няма такова нещо. Нали имаше някаква опция, дето ми говорихте, дето може да не се показва колко апдейт точно съм правил през време. Това не го знам. Добре, значи... Ама имаш последна версия. Добре. Ето като може би направо, като дойдеш в тук. Ето как сега, да. Всичко показва си едно Open Local Folder му Да, даваш, да. идваш в Documents, идваш в GitHub, идваш в Car Project, Car House. Това му дава Select. А това целият проект ли е? и после. Да, бе, да, той са... Докато Той дет се прави в часа. Много ето, написано, бе. не е написал от моя го взе. Нищо не съм писал, то го взема. Добре, сега ако ще трябва да правиш това, го читаш, какво? Не, бе, не, то ти не е. То е се от часа само Брат, дето пише много нещата. бавна ти бачка лаптопа. Чакай, дай му време, сега не са... Ебам се, ето бе, отвори се. Не бързай се. Отвориха се всички Добре, папки. покажи всичко какво трябва да изглежда, например. Да, бе, брат, това е какво? Да, не, добре, нали, защото там някакъв сайт трябва да отваряте, примерно, вече. Или ви не отваряте такива сайти. Толкова аз от 3 седмици не го отваря. Добре. Чай просто, Така, дай му бързо. време малко. Не, той е бърз, аз нямам бързо. По-скоро да си го взел от Технополис, да работи. Не, бе. Да, затваря пачка бързо. В момента не е в тока. Той затвикат е малко извън Ето- тока. Плюс, ето- че интернет е малко Ето му бавен. се връща сега набутва там хората с... Да, бе, връща му се. И ти Ето, само, отворите се. как ма знаеш Откар какъв реквест. съм и... Нали, аз знаех, и аз може би с волата на бойлерите бях. Знаеш какво кук съм. Ето, работи Само всичко това ти е на окей. болно се буташе. Ето, Car Service. Ето, Добре, това беше сайт. окей. Какво да показва, че е окей, всичко е Добре. даваш окей и това е. Окей, сега затваря едно по едно нещата. Всичко е готово, това Добре. може да се излиза. Тук си Добре. вече е готов, всичко ти е Fetch Origin, мейна си. Всичко ти е Добре, пуснато. всичко е направено както трябва. Последна версия. Добре, Тук нищо няма вече да се прави. добре, дай OBS-а и натисни Stop Recording.